община Добрич с ръководител Станка Георгиева ще изпълнят обичай лазаруване. Ой, Лазаре, Лазаре, що побързаче дойде, нищо не ми готово, нищо не ми прибрано. Добър ден, стопанка, дойдохме да вкупеем за здраве плодородие. Добре сте ми дошли, Лазарки, влезте. За кого да вкупеем? За момата, за Ергена? За момата? Браво и мама Лазаре, зеленика, зеленика Лазаре, зелен венец. Мира била Лазаре, зелен венец Лазаре, зеленика. На венеца Лазаре, 9 китки Лазаре, босилкови. Мира била Лазаре, 9 китки Лазаре, босилкови. 9 китки Лазаре, босилкови. А 10 Лазаре, брашля нова. Мио била Лазаре, 9 китки. А 10 Лазаре, брашля нова. Много хубаво е, така сега да ви сложа малко яйца и добре. Отдолу иде юнак на коня, попитайте го, женен ли е, ако не е женен, да му дадеме крайна калинка. Калинка рече, неща го, мамо, пък Станка рече, искам го, мамо, че сме си Иванчо, лика прелика, като иглика. Хайде сега, дружки, да си хвърнем венчетата в ръката, за да видим коя ще е комата. Хайде! Чие венче е първо? Моето. Честито, кръстнице! Дружки, на комата не трябва път да й се минава, до Великден да й се говее, а тя на Великден ще ви прости греховете. Нека сега да отидем у комата да се разделим парите от Лазара. Хайде! Мела Димитра Дворове, с два кръка босиле, третата е люляка, хвърли Димитра метлата, значи мамо метлата, ящука в гората, шайда мамо шабига, ако ми е мил брате, шайда мамо дойда, ако ми е либето, надявай се малемо, до година туй време, спрети кравай в торбата, спечено агне в тавата, с мъжка рожба в ръката. Добре дошли, дружки! Седнете! А сега, докато бяхме да разделим парите от Лазара, да си попеем. Седнала е Мара, братова градинка, под златна ябълка. Шефта си нашива, пера паунови, очи сок
Чакай, Таня. Здравейте. Здравейте. Колежката Василия. И Пети.